Здравейте, аз съм Давик, тук съм с Викси и сега ще снимаме първи епизод в Hardcraft от сезон първи. За нас е сезон първи, за други може да е и трети. Сянте. За нас ще още Понеже първи. аз снимам за първи път. Имах проблем с фрапса, като говорихме се чуваш моят звук, само на Викси се чуваше. Хиляди благодарности на EvilBG, че ми помогна да се оправя бъга. Ще оценим да е Best Pro, зато и. Тъй като гледам Рексфас снима, доста добре. Харесаха ми клиповете, иначе. Браво, поздравления. Честито и на новите Rexfast? модератори. Да, На Rexfast ли клиповете? да. То по-кое е снимал? Вчера снимала, мисля, че. Честито на новите модератори. И така, да покажем развитието. Home е първо. Home A. Ми е той е Home. Home B ми е място за дърво. Home C ми е парцела на hot-dog. И доста добра игра според мен. Браво. Иначе... ето. Къвто. Мали, каква е тази мизерия, бе? Това не го знам какво е. Толкова е построил нещо друго долу. Сега ще отида да мина да го взема. Аз да го взема. Да го вземеш, да, ако може да го вземеш. Ще мина да го видя. О, тук има. Така, Поздравление на Home Home. Day. Съм върху оградата ми. Когато построих ще ми трябва доста Stonebricks. Ако някой случайно иска да помогнете и за Stonebricks, се радвам. Ще дадем по един кредит. Защото е 10 блока висока. Ще заогражда целият парцел, с 2 стикипистен врати там ще ги направя. Или с 4 или с една може би ще ги направя, не съм сигурен. Home E ми е мината. Няма показвам колко координати е, за да не я намерите. F няма. Последния ми Home е G. Има спавнали зомбита. Извадих голям късмет, че го намерих. Докато купаях надолу Cobblestone, намерих спаунера. И реших да го направя. Координати са добри, Y на високо е спаунера. Съм си го направил на един хит да умират зомбитата. Има ресала на спаунера, мога да грифа, тъй че не знам. Мога да го продам ако искате. Тъй, че заповядайте да грипати, се радвам да ви такуват по едно банче. Да, Ама ако горе искате. спаунера с рес не мога да се грифнам. Да кажа само за War Blaze, видях грайндера с пълен буклук, те не са прави Blaze спаунер. А на кой грандера? Не знам на кой е, на тия Higgs, Master Higgs, Proto 11, тия както и да е, грайндер е много грешен, блейзовете могат да бият. Както и аз като направя моят грайндер, ще го покажа, да видите моят проектиран грайндер, страхотно, много ефективен. Така, да почна от развитието ми. Това е оградата, вече видяхте, вътре ще остане куха, това е моят краларник с full меч за 60 кредита от сайта. Сега не са хвали с меча, не са хвали. Така, един малък честрум за сега, защото още нямам къща, която ще е ето там някъде. Тези печки, с тях приключвам с Cobblestone, да го направя на стон, за Stonebrick, за оградата. Тия печки няма нищо вътре, празни са, наковалнята. Така, тук са допълнителни айтеми. Този обсидиан беше тук за портала, ама вече го чупих, не знам що. Допълнителни айтеми, че ме бият ми. Убиха ли те, бе? Не! На половин сърце съм. Мале, брат Пеца! Има хелпа, бе! Аз съм на половин сърце, бе, човек! Ако искаш ще помагам. Ти трябва да помогнеш. Колко елегантно е лапка. Мале, останах на половин сърце. Аз съм на половин... Скача водата да се къпи, живото. И през нощта намерих аз. Така, тук са тия айтеми, нямам други. Ползвам вълнда за знамената горе. Така, тук имам кош. Да покажа родите.
Аз не играя много, повечето време съм навънка, или в футбол, или на лоста и те. Това са допълнителните луди, поне не ги събрах там. Камъните, кълото и останалите камъни неща. Така, дървото, което използвам, между другото. Така, инструментите. Имам Unbreaking 3, Vision 4, Unbreaking 3, Vision 4, Unbreaking 3, Vision 4. Тук имам Unbreaking 3, Vision 5, Fortune 3, която сам направих. Unbreaking 3, Vision 4, Silk Touch 1. И двете, и Silk Touch-ката и Fortune, като съм ги направил без да ги купувам от сайта. Просто са Unbreaking 3, Vision 4 и Vision 4 брадва. И Vision 4 Silk Touch лопата. И това са инструментите. Това е другото дърво, което ще ползвам за къщата. 5 вида дървета цветни, това че е там, както казах. Това са сетовете. Сетове не съм си играл да си правя, не ми се занимава много. Така, това са храната. Храната ми е много малко. Ще се радвам някой, ако може да помогна с храната или с Томбрикса. Да подчерта, безплатно да ни я даде, ако може. Така, кожата. Все още не съм напреднал, защото съм с малко карди. Стоунбрикс. Още. И долу е столна и дирта. И това е. Чето чудно за... Само да благодарим на Лимилак за енчантера. Много ми помогна. Тъй като гледам вече има бийкън. Адио! Да, на пчелар било да виж. Бийкън има вече. Аз още дълма след нямам карта, вече бийкън има. Хакер Доми. Базикам се. Колко 50 с долу. Много добра къща иначе. Те вече има такива струмна. Относно PvP-то на Home, който мисля, че ще бе то, пробвах да играя PvP, хоснахме с Викси връзка, играхме нов едно в PvP-то, много тъпо. Да, наистина човек. Тук аз го, да кажем, убиваш някой, да кажем убил съм някой, бягам с сегати айтемите, аз докато намеря този фотка с ръчки цъкам, том падам в лава. Докато се вземеш, докато влезеш в той, те ще убият и Да, ще... сезоната има пажи, не знам как са гласували за това PvP. Лично на мен най-много ми харесаха на Slyfox на първо място, след това на Party Time, на EvilBG е много добро. Тези трите PvP-та не мога да ги определя кое е най-хубавото. Аз много исках EvilBG да изберат неговото PvP. За мен е най-доброто. На Home този път не ми харесва, иначе по принцип е много хубави PvP-та прави, но този път не е много добро. Това PvP няма, просто правим. В другите епизоди може би ще снимам и PvP, между мен и Викси, CZ, Join ще снимам. Да. Някои хора казват, че лаги, ама според мен изобщо не ми лаги. Снимал съм в Герман Публик, понеже ще снимам и на МТА в някои сезони. Ако ми мръзни Майнкрафт, снимам на МТА. Снимал съм на МТА, като съм отворил 3-4 интернет експлорера имах. Сайта на Герман Публика, други неща, Google Chrome бях отворил, Майнкрафт работеше, МТА-то бях в Герман Публика, Call of Duty Ghost бях отворил и нямах никакъв фак. И хеми снимах. С стария компютър с новия? Не, с новия знае. И стария не може да издържи. Стария на 4, сега тук съм на 16 човек. О, И като гледам Рекс, аз също снимам. Браво. Ще се помня. Ще правя по-кратки епизоди, да си игра да ги качвам много. Чакам тази студио 7 бързо ги обработва, иначе ама при качването малко се затруднявам, заради ги правя по-кратки. Следващи епизоди ще играят CC, PvP, ще студия, ще копаем. Всичко възможно, което може да правим в карта, това ще го правим. Почти. Да грифам и да клони да ни паднат. И това беше мен, аз бях Давик, със съдействието на Викси. Да. И чао. И до другия път.